Заповядайте, господин Абу Мелих. Благодаря Ви, господин председател. Уважаеми колеги народни представители, по този параграф, колкото да се обясняваме ние от опозицията, Вие сте взели решение как да гласувате и така ще бъде. Решението е ваше, мнозинството е ваше. Няма смисъл, но ставам, за да ви обясня грешната философия. Представете си, че този фонд беше частен. Частен фонд. Представете си, и този частник, извинявам се, този частник взима 8% от вашите заплати, нашите всичките, и едновременно не осигурява адекватно лечение. Нали? Бюджетът му не е достатъчен, не си е организирал нещата. Какво щяхме да го направим? Сигурно всичките шефове и собственици и каквото съседите щяха на прокурор да бъдат в момента. Това е грешната философия на мислене. Защото е държавно в момента. Вие, правителството е ваше и се опитвате да го защитите. Може би така е правилно, нали? Така е философията на управление. Но принципът е грешен. Повтарям, има уговорка между българина и държавата. Аз си дам 8% от моята заплата, ти ми осигуряваш адекватно лечение. Ама то било линейно ускорител. Било ново. Мен какво ме интересува? Аз съм си платил моите 8%. Направи си сметките, ако не ти излизат, кажи ми. Нали, не ми излизат на 8%, искам 12%. Или ще инвестирам и тези пари в нещо друго, както правят французите и така нататък. Това е грешното. Тук е проблема. Като е държавно, може да прави каквото си иска. Ма не е така. Повтарям, ако беше това частен фонд, вие самите, и аз и един от вас, щях да го ликвидирам. Защото то не оправдава нуждите от него. Но защото е държавен в момента, има един куп народни представители, които стават и го защитават. А то не е правилно. Това е грешната политика и философия на мислене, която сега надеждата е вие да направите реформа, която да смени един път завинаги този начин на мислене. Благодаря ви. Благодаря аз.